Добро утро, скъпи последователи на влога на Мони. Това интро ще бъде малко по-различно. За YouTube снимаме! Заминаваме за Баку. Летище София. Вахме си полета, сега ще търсим следващ. Добре, че поне може да се разходим по Истанбул. Какво? Музикам се. Други полети днес няма. Може би някакъв в два през нощта, не също. Вярвам. 14 часа предстои. След 12 часа ни е бординга. Това какво ни е много чертенка? Това не е ли за храната? Сигурно това е за храната на всеки 5 часа в тези ресторанти, може би. Можеш. Ама само вие ли имате ваучер? Ето и аз имам. Аз нямам. Истина! Нямаме право да излизаме от летището, защото трябва да ни правят PCR-и, тинтири-минтири, което ще мине супер много време, няма смисъл. Установихме си тук едно лагер, че сме си направили. Седми час на летището. И там в туалет. Час на летището, изтренирахме се току-що и отиваме да разглеждаме отново за 16-ти път. Кажа, доста е неприятно това, че постоянно трябва да си с маска. Малко се задушавам. Другият вариант за почивка на летище е в едни, ковчези, капсули. Където те погребват жив. Да, капсули, сега ще ви ги покажем. А ти искаш драматично. Искаш да е по-драматично. Може да се опънеш, а тези капсули може да имаш да се отпочинеш, като се заплаща 6 евро
Не, 6 ли беше? 6 евро на час до 7 часа, а след 7 часа е 9 евро на час. Ето сега ще ви покажа. В чест и ковчезите. Един баща клетя, на него са му... Той явно се е спуснал полета и това малкият хич не го слуша. Малък. Малък пречиш там и си бос. И искаме да помогнем на човека малко да го гледаме, докато той се оправя. И сега лази по земята. Се се те отиват. Аре, моля си човек, ще дам пари или нещо. Така ли казва? Да, и той е тръгнал да се гласява. Той обаче някакви дома колеги са му казали... Не, той тук нали знаеш интернет. Едва ли не, той отива се качва на самолета, обаче защото не може да се покаже това, го връща да, така, да, да, защото няма интернет. Да, защото в момента си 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 интернет. Да. Я му го дай той да го... Да кажеш тази история за камерата, моля се. Аз ще разкажа, те ще си взе кафе. И човека я пита, искаш ли захар и тя казва не. И той казва, ти си захар. Захарче мое, малко сладко. Бай! 10 час сме на летището. О, с Лаурата се чудим вече къде да ходим. Няма да ви кажем много. Маската ми се срасна с лицето. Още малко! Ще остана още секунда и ме няма. Който събра фенове на рисунките си на летището. Аз така. Тъпчето избрахме да спим в капсули, защото положението е много сериозно и няма как. Страшно ли е така? Отвори! Страшно ли е? Стече ни времето в капсулите. Изкладува краката, не мога с обувки. Вече съм като дома. Часът е 1.20 и ще се качим на този самолет. Така, имаше кос, имаше кос. Имаше кос, е босе! Имаше шанс да не се качим и на този самолет, тъй като PCR-ите вече са ни от повече от не знам си колко са часа, от трети. А вече е 6 човек, И така най-накрая се мога да повярвам. Аз снахме в Баку. А сега пак проблем имам с паспортите и чакаме пак. Събраха ни всички паспорти, трябва да си купим виза. Само с нашите паспорти не става. Thank you.
лично изчисление, продължаваме да чакаме. Ерика, пак проблем с багажа. Сега спахме и сега ще ходим на полигоната. Не знам. Не съм си взела нито един потник, нито на бюсте за цяло състезание. Добре. Може ли нещо да измисля? Някакси да ги редуваме и аз ще го правя. Стефи, ако трябва, ние сме всеки ден с един същ потник, то не е проблем. Поне един да имаме еднакъв. Най-голям късмет, че бубата спаси. Що да си вземем нашата красавица потници за тренировка? Тя да не тръгнала да се състезание. Ето я, вижте. Прекрасно. Цял кофър пълен с неща, но няма потници за тренировка. Сега ще слагаме. Нямаме обяд. Нямаме бисквити. Защото закъсняхме за акредитацията с ден и съответно ни даваха купони за обяд. Бубеше вечер, няма как. Сега няма храна, яда че ви гледка. Няма гладна мечка, хора не играе, нали? Има се ще играе. И то с музика. Не, не, айде, давайте да ходим, че... Не, стой! Нещо ще забравя. Панталон си нещо, нямаме акредитация още. Стой. Спокойно, спокойно. Няма да оставим. Девчето не може да повече отказвам се от това състезание. Привет! Как ни свърши подиум тренировката? Привет, че дадем да си иска храна. 7.30. Ей, чакай, е, още някой да дойде. 7.30. 7.30, чакай. Саша, аз минах. И пак ще гляда. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rachel.
колко годинки ставаш? На 22. На 12. Отиваме към хотела. Отиваме към стаите. Ерика се взела 5 кафета да си има. Случайно, като горното не стане хубаво. Готовленията. Косата ми е готова. Стефи е готова с грима. Почти не. Още един час. Реших да заснема обстановката в стаята преди старта. Така. Добре, готова. Стои и гледа. Състезанието. Милена Балдасари играе за Италия. Така. Ето го и другите две момиченца, които се дооправят. Ето го. Dominating in World Cup competition. All around Bulgaria with Simona Djankova, Stefanie Kiryakova, Madeline Raducanova, Laura Triads and Erika Zafirova. Top qualifiers. След излизането ни на първото състезание. Много добре, много добре. Браво, браво, да. Мадлен, какво ти имаш? Имаше честит рожден ден за Ерчето специално и пиято. И ние бяхме едва дишащи. Значи да, добре. 5550. Лаурето. Супер, бъдно, да съм как излято. И за това те снимам. Е, глупости съм се скарала. Ще ви казвам начало. Ой, но ще ми бях притеснена нещото. Кажи си, Мати. Ми, даже аз ще се сказали. Да, беше много болезнен ден. Много ясен те, папки. Виждам ли се, Мадлен? Да. Да ми намери свещи, да изненада мерчето за рождения ден. Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Erče! Happy birthday to you! Едно,
2, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ето я и вулката. Тя седи сама. Защото знаете, днес не са супер мускулатура, не са потите. Аз те чувствам, въобще не са поти. Въобще грам не са поти, Стеф. Не бе, тя направо тече като тебе. Ма не, аз... Аз те видях, днеска беше целият мокър. Ама и тази задушна зала, поне ама съм мокър. Стеби, мерси за това. Бро. Степчето е готова и кока съм ми направила и не мога да повярвам, че още не е цъфнала Мадлен. Да й правим сенки, да й слагаме очна линия. Ето ли не ясно предни? Не мога да го ставам. Не виждаш ли копиш отпред? Видяхме, ама това за мен. Мисля, че не важно. Аз ще се забравя това. Така ще тя няма да остава за повече. За повече, ми за колко да оставам. Тук е. Взейте ли стрикател ме интересува? А така си много интересна само с горната усна. Я? Само с горната. Виж колко е съсредоточен. Да, черта си уста. Това е много такъв. Поклещам се покричи първо. Поклещам. Мокрико. Окещрам се казва, не отклещям. Здравейте, приключихме тъкмо с обръчи и бухалки. Имаме 42 и 600. Играхме прилично. Имаше някои спестени неща. Да, беше добре, чак ти им какво прави. Мони, бе, си колко сме взели, добре ли сме изиграли, казах, да, игра брата. Така, Лаура, това е на допинг. Ето тук е, сега почва да пия вода. Имаме време, така че... Снимам за влога. Казвам, че масажа днес е тук в залата и чакаме за награждаването.
Най-накрая спечелихме този трофей. Thank you. Thanks. С дрон. Идват. Готови ли сте? Точно така. Има как се качете в Мураяма да се почувствате. Обратно чорапчето душа дясното. Не, не, дясното е наобратно. Qualified for the Olympic Games at their home World Championships in 20. Ще имаме награждаване първо, след което взимаме обръчи и започваме. Готови сме. И след това заграме за обръчи. Първи сме. Quality. Oh, that was quality, wasn't it? 44 Bulgaria. Ето, до година вече и нашите ни има тук, защото спечелихме тази награда. Ами да, ще ни сложат, но баше ние на жуни. И най-накрая напускаме и ние залата, последни. Загубихме Жоро. Нищо, че в хотела човека. Ние го чакаме. И отново за PCR тест в хотела. За утрешното ни пътуване. Не мога под напрежение да мисля, когато ми карам украл на кредита хора корала. Кредита хора украла на крам карам килера. Те е това. Искам да ви читава се зима. Справяме се за банкета. Всъщност банкет няма да има. Искам да ви споделя, че в последния момент разбрахме, че ще има банкет. И аз направих така всичко възможно, ние да сме подготвени да изглеждаме добре. И сега ще ви покажа как щяхме да изглеждаме. Но се оказа, че банкет няма да има. Но мислим се пак да се облечем и да отидем така на вечеря. И нещата.
Постарах се. Добавя, че жълтото е цветът на годината, така че няма нищо случайно. Лорчанчка ти е да бест. Това ще издадем, че е потник, който ще играе ролта на чанчка. Прибрахме се в София и утре сме на тренировка.